Вижте това, що иде след вас, и дано не бъдете като онзи, дето заровил таланта в земята, защото иде час, в който всеки трябва да се изповяда, че е българин. Всеки от вас вижда живиничната си рана от тирана, която го еде всеки ден, и е по-добре да се умре с пушка в ръка час, преди да ви е изяла вас, па и децата ви. Зная, че не искате насърчение само на думи, зато и казвам ви, никаква сила не може да противостои на нашите задружни усилия, и колкото борците мрат, по-много стават. А тези, които не усещат горещите сълзи на бедния си народ, за такива късно ще е после. За такива смърт и само смърт. Тях не ги е раждала майка българка, а подир захващане на въстанието ще бъде късно. Дошъл е часът на сладката свобода, за която е създаден човекът от първия си час. Та чак до смъртта. Ала не дейте бърза. Ние трябва да бързаме, защото свърталища постоянни нямаме никъде и пътят ни из българско минава изпод банетите им приятелски. И опитът ни показва, че бързата работа излиза ялова. Истински верно трябва да вървят работите народни и на всеки да изправяме кривиците.